Никога няма да се доверя на възрастен. Мама каза, че в сиробитарището ще се грижат за мен. Там казаха, че Петя и Димитър ще се грижат за мен. Възрастните нищо не разбират. Значи ти спря да плачеш вече. Знаеш ли защо си тук? Дивачка такава. Това ти поведение ще бъде променено. Вие всички се борите, когато дойдете тук. Една след друга. В началото плачете, крещите, драскате. Докато в един прекрасен и обикновен ден всъщност забравяте за какво е, кой, как. Това, което трябва да направиш за в бъдеще, това е да работиш. И ти ще работиш. Ако искаш да живееш, ти ще работиш. Нищо няма да правя за тебе. Като ми съпротивлявайте. По-сладко, по-сладко. Не! Така.